Да си кажа честно, чак не ми се вярва, но всичко върви добре. Училището си е наред. Имаме много за учене и за домашно, но аз си се справям, както винаги. Пък и имам много време за приятелите си. А крайникол, всичко е чудесно. И съм спокоен. Въпреки че момиче, с останалите момичета се чувствам като сам зубара, а тя ми говори, сякаш съм Алекс Готиния. Всъщност, не е напълно, защото според мен тя е малко влюбена в Алекс, макар да не си признава. И я разбирам. Все пак и аз нямам коража да... Не бих имал коража да си кажа, а ако случайно харесвах Никол, не бих изподелил и бих оставил нещата както са. Гледайте целият епизод по Disney Channel.